Здравейте, уважаеми зрители! Сигурно често сте имали следния проблем. Телефонът ми няма обхват, не иска да работи, забива, звъни, затваря когато трябва и когато не трябва. Дето дори моята асистентка не може да се справи с тази бракма. Толкова красива. Омръзнало ви, нали? Захвърлете старите телефони и посрещнете новия смартфон Краси. Новия смартфон Краси има обхват навсякъде. Новия смартфон Краси. С новия смартфон Краси може да контролирате времето. Само с едно натискане и навънка е ден. Ето натискам пак и навънка пак е ден. Ако натискам трети път, навънка отново е ден. Ето сега натискам и слънцето вече грее по-силно. От всякога. Но това не е обикновен смартфон. Когато го носите, той изпраща специални вибровълни към вашия корем и вие слабеете, дами и господа. Ходите и слабеете. Докато говорите, той изпраща други вибровълни, от които поумнявате. Освен това, той ви носи късмет. Заебете явно тонизиращи гривни, които само пречат и после разджазват след третия път, когато се искат. Новия смартфон, откакто го имам, за едно тегане ударих 4, ще седим фиш. Новия смартфон Крас. И само сега в комплекса с него получавате новия гел за растение на пишката и за опрощаване на клитора. Ако се обадиш в 10. Ако се обадиш в 10 минути, получайте дезодорант Малиция, който не е само предпазва от изпечаване, може да го едете, когато сте гладни. Много е питателен. Вие приятел на природата. Ако поръчате две, получавате тази врата газия на Пикасо, българския код. Довиждане, уважаеми зрители, звънете, защото продуктите са в ограничен брой.